Маята се смесва с захарта и водата, поръсва се с щипка брашно и се оставя да шупне. В друга купа се сипват брашното, солта и зехтина. Налива се шупналата мая и се замесва меко тесто. Покрива се и се оставя да в таса, докато удвои обема си. Сметаната се кипва, заедно с сол и черен пипер на вкус, докато се сгъсти, след което се охлажда. Печурките се обелват и заедно с пънчетата се режат на купчета. Чесъна и листенцата розмарин се наситняват. Лука се нарязва на полумесеци. Запърва се с малко сол и половината от маслото, докато започне да се карамелизира, след това се охлажда. Печурките се запържват в останалото масло. Когато са почти готови, към тях се прибавят розмарина и чесъна и накрая се овкусяват с сол и черен пипер. Фурната се загрява на 220 градуса и в нея се поставя тава да се нагорещи. Тестото се разточва върху набръшнен плод и от него с чаша се изрязват кръгове. Подреждат се върху лист хартия за печене. Всяко кръгче се маже със сметаната, отгоре се разпределят лука и гъбите, а върху тях се поръсва настърган кашкавал. Пиците се прехвърлят на горещената тава, заедно с листа хартия и се пекат до готовност 10 минути.